Здравейте хора, аз съм Габриела и днес в моя канал ще отпразнуваме 80 абоначи, които вече минах, но нека да сме от това число. Ще има и отново празненства и ще направим малко празненство с един кекс, който е много хубав и ще го опитаме. И продължавайте в същия дух, нека да съберем 500 лайка в 500 абоначи и като съберем 500 абоначи ще направим отново такова празненство и да е хубаво. Нека да си пожелаем нещо. Добре. Нека сега да опитаме самия кекс. До това сме си събрали. Изчакайте хора за нож. Защото трябва нож. Забравих нож. И да, продължайте в същия дух. И нека да стигнем 1000 абонати после. 500, после 1000. Всичко да стане топ. Топ, топ. Сега имаме този красив кекс. Ето. Кекс е много хубав. Аз съм се облякла с хубава роба.